национализма се доказва и се показва. Не можеш да твърдиш, че си националист, когато допреди 3 месеца си подкрепил една власт, 3 години и половина, без да поставиш важните за държавата въпроси, без да поставиш и да ти зависи гласуването от това, дали примерно ще бъдат развалени договорите за монопола. Казваш, аз ще подкрепя правителството, ако развалите този договор. Само че ние не чухме нищо такова. Така че национализма се доказва всеки ден. Той не е заявка, той не е марка на дрехи, той не е нещо, да можеш да си го купиш. Той или го носиш в душата и сърцето, или си някакъв търговец на химери и на мечти. Така че времето ще покаже разумния национализъм, който твърдим, че ВМРО изповядва повече от 100 години. Той е абсолютно задължителен за държавата. Защото разумният българския ВМРО-ски национализъм е този отговор на цели монопол на властта, на властта на прехода. Всички тези, които се заредиха да управляват, са били в една и съща партия. Ето тук искам да ви върна пак към началото. Казахте възмездие, как ще ги напъхате в затворите или всички партии на прехода? С строги осъдителни присъди за лицата, които са отговорни конкретно и лично. Защото монополите не са създадени от аптекари на Сандански. Не са създадени от продавача на плод зеленчука в Сандански. Нали? Те са създадени от конкретни хора. Примерно, управлява Иван Костов и по негово време са създали монопола Софийска вода. Аз твърда, че този монопол е вреден за държавата. Аз твърда, че този монопол е изнесъл милиарди от държавата. И смятам, че този човек, който го е създал, трябва да бъде разследван и може да бъде доказан неговата вина, защото монопола не се само създал. Всички, които са управлявали, които са носили конкретна отговорност на базата на служебното си положение, министри, областни управители, шефове на държавни агенции, служители в тези агенции, като тези мишоци, които забравили да внесат 32 лева такса да развалят държавата, да съди кражбата на плажа Корал, знаково за държавата. Забравили 32 лева. И това е донесло милиарди на някой, а на нас с вас е донесло шанса да гледаме морето през бетонна ограда и да гледаме някакво бетонно безумство там на. Възмездие беше и лозунга, с който господин Борисов дойде на вас през 2009-та. Лозунга му беше генерална промяна. Генерална промяна и генерално неслучване. Така, да. Тя генерално не се случи. И наказване на всички виновни за това, което става в държавата. Е станало в държавата, да, до тогава. Факт. Само че не направиха нищо от това. Вие да бяхте, да сте чули, примерно, министър, някогаше министър Емел Етем на грамотевиците и бурите, там където строяха бедствията. Не, по бедствията полеките строяха подпорни стени без арматура в тях. Някаква нова формула на строителство. Да видяхте да е съдена и осъдена. Да видяхте бившите министри от тройната коалиция, които наистина грабиха здраво да са съдени и осъдени. Ще кажа една мръсна дума, която е такава и за Европейския съюз, съдебната система в България. За това нашите как ще постигнете това възмездие без съдебната система да бъде реконструирана отново? Нашите протести започват от съдебната палата в София. Протестирахме пред съдебната палата в Благоевград. Защото без да се промени съдебната система, тези винаги ще си останат на сянка. Тези винаги ще си останат спокойни. Как ще се промени? Веднага ви казвам. Премахва се политическата квота в съдебната власт. Няма как един прокурор, районният прокурор на Сандански, няма как да обвини, примерно, политик или областен управител, който е добило, при положение, че знае, че неговият преначалник в съдебната власт е назначал също тези политици. Няма как да се случи, уверявам ви. Никъде по света не става така. Всеки от тях ще предпочита да се скатае, да се смутае, да се сниши, както каже на времето един легендарен пример за днешните ни управляващи. Снишаване, снишаване и да си мине времето. То затова няма наказани, защото нито прокурорите, нито съдиите могат да работят свободно. Маха се тая квота. Вади се прокуратурата от съдебната власт. Нейното място е в изпълнителната власт. Прокуратурата е функция на държавното обвинение. Единствено съда трябва да бъде част от съдебната. Единствено съда е съдебна власт като такава, според нас. Това нещо трябва да случи. Трябва да се промени и нулевата съдебна власт, Конституционен съд, защото вие добре знаете, че Конституционният съд номинално се нарича съд, но той всъщност не е част от съдебната система. Хората трябва да могат индивидуално да жалят закони, подзаконови нормативни актове, неща, които те виждат, че са така противоконституционни, засягат техни законни права и интереси, трябва да могат лично да сезират Конституционния съд. Защото в момента той е напълно затворена, неработеща система. Могат да го сезират ограничен кръг лица и те не го правят. Или си го правят, като си правят политически шегички, се щипат и да се закачат там. Затова и не работи тази работа. Промяна, махане на политическите квоти, отпадане на или редуциране на сериозна част от имунитетите. Защото в момента зад имунитета си много съдии крият своето бездействие и са безнаказани, когато забавят дело, когато забавят мотиви, те са безнаказани за бездействието си. Не може да има безнаказаност за бездействие. Да, имунитет за решение може да има, но когато ти си лишил хора справедливост,
защото си покрил някой бандит и разбойник и не си му написал на време мотивите, след което за него отпаднала наказателната отговорност, този магистрат трябва да носи отговорност според нас. Това, тази промяна искаме ние съдебната власт. И това нещо ще започне, тогава държавата ще започне да работи и да има правосъдие. Иначе ще съдят хората, ще им тропат по вратите съди изпълнителите, защото банките едностранно са дигнали лихвите и тормозят хората и дерат кожи от тях колкото си искат. Ти отгоре си штракат с пръсти и ще разиграт това шоу в момента, в който гледаме предизборна кампания.